обстоятелства, каквито и притеснения да имаме. Това е частна собственост, мангал! Искам да смениш коментаря, да си полицията може да даде от полиция. Ай, даже вижте така. Гел, горе, гел. Ебели ще тука. Водка ще обмане. Защо не задържахте от петък? Защо не задържахте? Вие са техните пошивка на това! Защо не чупляли, бе? Значи вече... Малка ви дева, капа на него! Ще умрете! Марши! Еба майките! Полиция! Полиция какво прави? Нищо няма прави, ще мина. Има законни в тази държава. Те не преследват истинските престъпници, те преследват български патриоти, арестуват български патриоти. И виждате, че посегателства над български депутати остават без абсолютно никакво последствие. Ние настояваме моментално да бъдат освободени нашите активисти. Моментално, обръщаме се към министър Цветанов, моментално да бъдат освободени нашите активисти. Иначе започваме протести, които ще продължават всеки ден и ще искаме оставката на Цветанов. Това е, което иска да ви кажа. Защо не арестувате престъпниците, които хвърлят камъни? Отговорете вие, български полицаи сте! Вие сте иличери!